Вчера на територията, обслужвана от областна дирекция на МВР София, се проведе специализирана полицейска операция за превенция на нарушенията на изборното законодателство. Паралелно с това полицейските действия бяха насочени и към противодействие на конвенционалната престъпност, стабилизиране на средата за сигурност, осигуряване на добър обществен ред и пътна безопасност. В операцията участваха служители на областната дирекция и 11-те районни управления в състава й, съвместно с екипи на жандармерията. Обект на контрол бяха лица, моторни превозни средства, частни адреси, търговски обекти, заложни къщи и други. Извършиха се активни проверки по придобита информация за подготвени престъпления против политическите права на гражданите.